Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен. Примахнете тези 5 вещи или ги измените и вашия мозък ще започне да работи в 10 пъти по-добре и никога няма да старее. Какво е това? Първо, това е негативната среда, не тази, която е около нас, а тази, която е вътре в нас. Хората много често се потопяват в негатива. Случило ли се е нещо или не, или си мисли, че има опасност да се случи, човек почва да мисли за лошото и върти тези филмови ленти вътре в себе си непрекъснато. А тези филми се възприемат като реалност. Точно това разрушава мозък, защото вместо да се иска решение, човек се задълбочава в този негатив, искайки по-мрачни и негативни картинки. Почнете да практикувате друго. Като почувствате, че негативните мисли ви налягат, започнете осъзнато да ги тласкате в другата страна, в страната на решението. Как бихте искали ситуацията да изглежда и да се реши. Тогава мозъка бързо се превключва и намира решение. Може веднага да не се случи, но практикувайте непременно. Второ, нашия мозък е като компютър. И като всеки компютър има нужда от правилно ползване. Никога не се хващайте за много дела наведнъж. Не се опитвайте едновременно да свършите всичко и бързо. Представете си, че на компютъра сте отворили много програми. На една рисувате, на друга смятате, на трета музика слушате. Компютъра просто ще блокира. Това се случва и с мозъка. Получава стрес и блокира. И нито едно дело няма да направите правилно. Навсякъде ще има проблеми и грешки. Научете се правилно да си разпределяте задачките. Това ще подреди мозъка ви и ще ви даде благодатен импулс. Трето, информацията. Никога не си пълнете мозъка с ненужна информация. В днешно време хората с часове седят на телефоните. И каквото им попадне, това гледат. Всичко е като някакъв буклук за мозъка. Вместо това вземете и прочетете някоя книга. Дори и на компютъра някаква дълга статия. Това дава на мозъка положителни импулси и благоприятно ще му повлияе. Четвърто, никога не общувайте с глупаци. В буквалния смисъл на думата. Защото това е много опасно и заразно за мозъка. Всъщност ще получите негативна програма. Ако се налага да общувате с тях, направете така общението да е минимално. Както се казва, с какъвто се събереш, такъв ставаш. И пето, това е захарта. Съкратете употреблението до минимум, ако не можете да се откажете съвсем от нея, защото захарта е като наркотик. По-добре я заменете с плодове. Довиждане, приятели, до следващия път.